Здравейте, скъпи приятели! Днес ще ви представим един от последните автомобили от типа компактен SUV, който се появява на пазара. Става дума за новия Seat Arona, който е изграден на една напълно нова платформа на концерна Volkswagen и реално е първият автомобил от този тип, който се появява на пазара върху тази толкова интересна техника. Трябва да отбележим това, че появата на тази кола съвсем не е случайна, при положение, че от 2015 година пазара на този тип автомобили се увеличи 4 пъти, общо над 700% в последните години е увеличението на търсенето именно на автомобили от типа SUV. Компактният SUV, който представяме днес, е един наистина много интересен автомобил. Под формата е обща с новата Ibiza, но в крайна сметка той е с 8 см по-дълъг от Ibiza, с 10 см по-висок и е доста по-комфортен, в много отношения по-интересен автомобил, според мен, от типично градската Ibiza. По отношение на интериора на автомобила трябва да бъдат отбелязани няколко изключително важни компонента в неговото изграждане. На първо място това е шофьорската позиция. Тя е с 52 мм по-висока в сравнение с стандартното положение при новата Ibiza, например. В същото време има 37 мм повече пространство за главата на шофьорското място. Има страшно много възможности за прецизна настройка и избор на добра позиция зад волана, което е много важно за всеки един автомобил. Що се отнася до таблото и оборудването, безспорно много приятно впечатление прави дизайна на всеки един от компонентите. Всичко е прекрасно подредено, точно там, където очаквате да бъде. Специално в нашото ниво на оборудване Excellent ние разполагаме с мултифункционален панел, от който бихме могли да управляваме реално абсолютно всички функции на автомобила с 8 инча диагонал. При по-низките версии диагонал е 5 инча, като колата разполага практически с почти всички модерни системи за свръзка с Android, с Apple, с възможност за безжично зареждане на телефона, два USB порта. Освен това, системите, които има в този автомобил, са доста наброй, включително с следене на мъртвата зона и така нататък. Бихме могли да отправим някои забележки, примерно към качеството на някои от материалите в интериора, но все пак колата е с много добра цена. Нашата версия, която е доста висока, е с цена 43 500 лева. Автомобила започва под 30 000 лева като ценова стойност. Така че трябвало да бъдат направени вероятно някои компромиси, за да може да се получи точно този ценови диапазон, който е така привлекателен от друга страна за много голяма част от клиентите. Седалките са много комфортни, покритието им е специфично изградено, модерно направено и в крайна сметка самото управление на автомобила е добро. Може би още една забележка бихме могли да отправим, примерно към погледа назад тогава, когато колата се паркира, или към визията, която има през огледалото за обратно виждане, защото в задната част, заради прекрасния дизайн на автомобила отвън, има едно стесняване, има едно намаляване на светлината. В същото време обаче колата е оборудвана с камера, така че и с сензори при паркиране на заден ход, така че това също не би трябвало да бъде особено голям проблем. Удобството на този автомобил е свързано с увеличаването на багажния обем с 15% спрямо стандартната Ibiza до 400 литра, които са напълно достатъчни за пренасенето на доста сериозно количество багаж.
Въпреки че автомобилът е сравнително компактен, прави впечатление изключително големите пространства, които има вътре в салона, особено на задните седалки. Е възможно човек с моя ръст от 1,83 да стои без никакви проблеми. Единствено в средата на задния ред седалки е малко по-дискомфортно, но това е, по принцип е така при 95% от автомобилите. Дизайнът на автомобила е една от най-забележителните му характеристики. Той носи чертите на всички модерни автомобили от типа SUV в цялата група Volkswagen, но смятам, че някои елементи го доближават по-скоро до Lamborghini, отколкото до Audi Q2. Други негови преки съперници са, например, Citroen C3, Aircross или, да речем, Hyundai Kona. И в тази група от автомобили, това, което притежава Seat Arona, е много интересно, защото той няма някакви екстремни черти, в същото време е доста модерен, доста динамичен и приятен, с особено интересни елементи, като примерно прехода между основния цвят и тавана, 68 комбинации общо могат да бъдат направени, т.е. всеки би могъл да избере точно своя вариант на цветове, на подредба на автомобила с тази изключително красива лайсна в задната част, която дава наистина едно суф усещане. Част от британските колеги, това е автомобила с най-доброто шаси в класа. Действително, новата база, на която е построена колата, дава възможности за изграждане на едно много стегнато спортно качване, което обаче не е грубо, но е много далеч от мекотата, която имат, примерно, френските съперници в този клас. Много силно впечатление прави управлението на автомобила, което е прецизно, точно. Няма андастир дори при влизането в много бавните завои. Колата стои добре на пътя. Да, може би лично на мен би ми се искало да има още една степен на по-голяма директност на кормилото, на управлението на автомобила спрямо пътя, но все пак това е семейен автомобил, който в по-голямата си част вероятно ще бъде използван от хора, които няма чак тези агресивни спортни усещания, които примерно аз обикновено търси. То се отнася до двигателя, до пътното поведение от гледна точка на динамика в задвижването на автомобила. Трябва да отбележа може би перфектната хармония, която има между точно този мотор, с който ние тестваме автомобила, именно 3-цилиндровата версия, 1-литрова версия с 115 конски сили, и самата кола, тази работа на шасито, за която стана дума преди малко, защото колата разполага и с малко по-умерен двигател, с 94-95 конски сили, същия двигател реално с по-ниска мощност, с 5 степена предавателна кутия, докато версията, която ние имаме за тест, е с 6 степена предавателна кутия. Предавателната кутия и самото движение на автомобила с този двигател също са с много положителна оценка, защото двигателят е достатъчно гъвкав и достатъчно силен точно за това купе. При 2000 оборота идва въртящ момент от 129-130 Нм, което е напълно достатъчно за една добра динамика. Максималната мощност от около 115 конски сили до при 6000 оборота. Но в крайна сметка мисля, че тази работа на двигателя с 6-степенната скорост на кутия е действително една много-много добра комбинация. Самата работа на 6-степенната скорост на кутия е също доста добра. Предавките не са нито прекалено къси, нито прекалено дълги. Всичко е избрано доста прецизно, бих казал. И за мен това е един наистина оптимален избор и по отношение на разхода на гориво, и по отношение на нивото на вредни емисии и така нататък. Това е един наистина чудесен вариант. Но по принцип цялата технология с този 3-цилиндров двигател на групата Volkswagen е забележително добра.
Лично аз съм особено доволен от появата и на този автомобил, защото след излизането на Атека, след появата на последната Ибиса, е очевидно много позитивното развитие на марката Seat, която дълги години бе в една задънена улица в търсене на самата себе си. Но е изключително важно, че сега Volkswagen отново влага толкова много в Seat и това в крайна сметка си личи. Мисля, че ще го усети всеки, който се докосне до този нов продукт. Благодаря за вниманието.